Здравейте, днес ще ви представя едно творение за пробиване в таван. Това е в сгънато положение и какво представлява? Пускаме стойката. Щифтоваме тук в щифта, с щифта. Горната част има приспособление, на които се хваща самия перфоратор. Нанизва се това перфоратора на това приспособление, държач, стяга се с импулс 8. Ето така. Закачате го на вътрешната тръба, която има ход надолу нагоре. Щифтовате тук и тук. Така. Това е в общи линии начина на захващане. Има ход надолу и нагоре 11 см. Трябва да видим и да ще пробива. Включваме перфоратор в захранването. Пускаме го на постоянен режим. Нещо много важно, нагласите си точно колкото ви трябва близко до тавана. Има уразмерени дупки през 7 см. И така. Примествате се, където удобно пак да се пробивате. Опа, щипта ви е хванал хубаво. Що така? И пак. Това е в общи линии. Откачването става лесно и бързо. Перфоратора си излиза от държача на страна. След това тази тръба се излиза надолу и застава в изходно положение. Удобно и за транспортиране. 10 на 15 кг сигурно тежи. Млад човек спокойно може да носи.